този клип вие ще видите арената на Лос Анджелис Лейкърс, малоумната алея на славата, Восъчния музей Мадам Тусо, както и да е, Холивуд знакът. Така че седнете си, хъпнете си, пинете си и релаксирайте, гледайки този клип, като тези хора, които играят на PlayStation и нямат нищо общо с самия клип. Така че да гледаме! Какво става, гайс? Оправихме се, станахме, много ми се спи, много ме боли всичко. Наистина мускулна треска на каквото и да е възможно. Но обаче, нали знаете, съня в гроба, един велик човек го е казал. Сега отиваме, пак час и 50 минути, час и половина, нещо такова, до Walk of Fame и оттам ще почне деня. Опа, гайс, какво става? Вече сме навънка, както може да видите, и също така пак сме на спирката, защото фанахме грешния. Знаете ли как фанахме грешния? Видях го веднага, защото знаех какъв номер трябваше да фана и си викам 100% е на тази посока, защото вчера тръгнах на абсолютно същата посока. Но, знаете ли какво? Не беше на тази посока, беше на тотално различна. Сега аз трябва да чакам не знам си колко време и да пътувам 38 спирки с този прекрасен автобус номер 8. Пак ще трябва този път, няма да ходим до Кооперативния с осмицата. Този път може би направо ще отидем някъде, да я знам, надалече бая. Мога да видите какво си взех. Ето това си взех от NBA Store вчера. И вижте как се врътка. Много готино. Взех си също ето този втория неклес, който имам, за да мога и голта да го закача. Разбира се, голта няма как да не е закачен. Между другото, някакъв рандом човек в автобуса, който фанах на погрешно, аз ви казвам, наистина имам лош и добър късмет. Някак си се получава някакъв невероятен баланс. Както сега, примерно, изгубих доста време, защото ще чакам и също попътувах поне 3-4 спирки на обратната посока. Но през това време един човек ми даде една карта, която има, той ми каза, проверя, не знам колко има, дадоха ми я, но не съм я ползвал. Просто защото аз имам Unlimited already. Тя е такава за градски транспорт. По принцип вътре трябва да има, започнало от $100, като са му я дали, но той просто чат-пат си я е ползвал и просто ми я даде и ми каза, ето виж, дали има билети. От никъде, смисъл е така, от никъде, аз даже не съм го заговарял. Ами хора, то самата карта е изтекла е така, на човека, който ми даде тази карта, картата беше изтекла. Но обаче, въпреки това, пак шофьорчето е много добро и ни каза, няма проблем. Той ме видя, че аз ровя за $1 сума тия време, защото няма по-дребни. Защото тук не ти връща ресто. Ако си вземеш билет, ти не ти връща ресто. Пуснаха ни безплатно да се возим автобусчето, 39 спирки. А то тук между другото контрола няма, ти винаги влизаш отпреде и трябва да си дадеш парите. Това е ако не си дадеш парите, единствено шофьора може да ти каже, айде, давай. Както на мен ми казаха. Имаме смяна в плана също така. И смяна в плана е, че вместо първо да отидем в Walk of Fame, наистина малко това го махам, защото сега ще видите е малко овъррейтнато, демек надценено. Но миналата година съжалявам, че не отидох ето тук в crypto.com арена. Или, както знаете, това е арената, в която се играят мачовете на LA Lakers и на Clippers. Всъщност, отпреде ще видим един много хубав паметник на един велик човек, който е променил баскетбола. Мене ми е много интересно също така дали може да се влезе. Ако може да се влезе само за да се направи някаква снимчица, примерно на самото игрище, ще е много готино, ще стане доста готино, но сега ще видим. Където и да си в даунтауна се чувстваш точно като в GTA, такива високи сгради, палмите, самите улици и такива, има и клошарите, които седат в някакви кажило. Че аз се озовах някъде, където май не трябва да съм то. Нещо е заградено и аз сега не мога да излеза. Сега ще видим статуята на Коби, Black Mamba брат. Между другото, много е готино, че
го чухме това нещо, защото аз, както съм в метрото, изведнъж чувам, нали, ако искате да слезете тук за криптоарена, а то е една спирка преди тази, която е алеята на славата. Така че просто ще се поразходим една идея повече, ще загубим време, да. Времето не го преценихме много, защото разстоянията са много големи и реално не мога да обиколиш много неща за един ден, нали. Говориме да ги обиколиш, да и се насладиш, да ти е готино. И аз едновременно, защото гледам да ходя и по-бързо и той камерата може би сигурно друса, аз не знам колко много стабилизира. То уж това, което държа, стабилизира, ама то не е примерно като гимбал точно. И отделно и телефона има някаква стабилизация, но ще видим как е. Ще видим как ще се получат накрая нещата. Мога да видим една от статуите, която е монумент на дъщерята на Коби Брайант и Коби Брайант. Коби Брайант, който не знае кой е доста тъжно. Коби Брайант беше баскетболист, който за жалост имаше много гаден инцидент и почина заедно с неговата дъщеря в хеликоптерна катастрофа. И Коби Брайант е наистина човек, който промени целия спорт, целия баскетбол и промени мисленето на много спортисти, защото той наистина като атлет е един уникален човек. Като атлет неговото мислене беше специално, затова изразът Mamba Mentality идва точно от това. За тези, които не гледат баскетбол, Лейкърс по принцип е отбор с много голяма история. Тези, които са поне малко е интересно, да знам, мога да изгледате сериала на Лейкърс, който беше, мисля, че Лейк Шоу, мисля, че се казваше нещо такова. Той е много готин сериал, между другото, много готин сериал. Тогава се разправя наистина точно за Лейкърс, нали, как са станали нещата още от началото, точно в най-важния период, в който са могли буквално да си загубят отбора. Тук може да видим един коментатор, който аз си нямам и на идея кой е, но Франсис Чик Хърн, който е бил гласа, човека, който е говорил зад микрофона за повече от 40 години за LA Lakers. Елджин Бейлър. Може да го видите той, как неговия са го направили, все едно е в движение. В смисъл, нали, мошъна, който има при стъпването на крачката, са го направили, все едно го има в движение. Това е много готино. Точно до мен, дами и господа, така този паметник, който търсихме. Наистина уникален. Ето тук мога да видите много по-добре самия паметник. Така, ето тук мога да видите Total Points scored by Bryant, 33 000 и абсолютно всичките му хайлайтове през кариерата му, които той е имал. Ето тук просто имаме също така QR код, който е Scan to watch the legend, Kobe. Наистина това е играч, който света никога няма да забрави. Наистина баскетболен играч и не само баскетболен играч. Един истински атлет, който ме съмнява, че ще бъде забравен. Ето тук мога да видим Magic Джонсън. На него също съм го направили се едно, аз не знам, скача от някъде. Ето тук, разбира се, човека, който е измислил куката, Карим Абдул Джабар. Дами и господа. Ето който иска и разбира, мога да си го прочете, да си го паузира. Разбира се, аз повечето неща, които ги пише, вече ги знам, така че на мен не са ми нужни, но пак. Ето това е Джери Уест. Много малко от вас знаят, че той е логото на NBA. Между другото, Джери Уест е бил легенда също така на Лос Анджелес Лейкърс. Абсолютно всичко за тези хора пак може да разберете в един много готин сериал на Лейкърс. Имаме Шакил Онил, който забива, буквално скача и забива от 5-я етаж. Даже са му сложили обувките, които са, нали, Шак. Това е готино. Аз не гледах обувките, между другото, искам да видя с какви обувки са. Значи той с Converse трябва да е, защото то по неговото време не е имало някакви такива марки. 100% Карим също трябва да е с Converse, защото на него партньорската му обувка, нали, спонсорството му, той беше включил с Converse, така че трябва да е с Converse, но
Коби е с Кобите, разбира се. Ето тук имаме и Magic Johnson, който е с Converse. Тук е уникално. Обаче сега видях, че то не е близко. Главата ми друго си мислеше, нали? Той е на 30 минути с кола от тук. Не знам как, аз съм си помислил, че ще е близко пеш. Но обаче, тъй като видях просто, че ми остава една спирка за да слезна, след това обаче осъзнах, че това е спирката, която да слезна и да се прикача на друго метро и да карам още около 8 спирки. Пак малко се забавихме с времето. Може би ще почнем от алеята на славата да фащаме такси към другите неща, защото наистина ще загубиме много време, а ние някакси 7 часа трябва пък да сме и на Universal. Наистина главата ми в момента бушонира, но обаче няма значение. Важното е да си прекараме добре и ние винаги си прекарваме добре, защото сме къде? В града на ангелите. Лос Анджелис, който е невероятен наистина. Самия вайб, който ти дава, просто въпреки всичките, може би около не знам колко милиона клошари, няма никакво значение наистина. Въпреки това, пак ти си изкарваш добре, нали? Просто гледаш да не ги гледаш тези клошари, за да няма ръгачи. Скипваме пътуването за вас, но не и за мен. Цак, между другото, знаете ли какво? Аз отново като един малоумник, ето са, преспокойно, може да видите, ние сме на алеята на славата. Не знам дали съм в края в момента или съм в началото. Просто ще вървя на някъде, за да видим и ще гледаме звездичките отдолу. Цяло е доста overrated, цялата алея на славата според мен. Все още сме на някакви скучни звездички. Аз знаеш, аз може би тръгнах на грешната посока. Той имаше буквално едно много мейн място, но тя е много дълга, тя е 50 км. Нали, не буквално, не е 50 км, но обаче аз едновременно... Окей, never mind. Това, което търсих миналата година и едва го намерих тук, що по случайност. И ето това нещо. Беше точно ето тази уникална звезда, която търсих. Точно ето тази уникална, на този уникален човек. Точно това търсих. И миналата година не можах да го открия. Най-сет. Радвам се, браво. Иначе ето така, толкова са големи звездите, мога да ги сравните с крака ми 45 номер. И това е звездата. Толкова са големи. Тук даже мога да си направите ваша собствена звездичка, но обаче изглежда много фалшиво, много китайско и не си заслужава. Но то е доста гадно, че ние започнахме от единия край към другия и те звездите са наобратно сега. И аз да ме ги чета наобратно, което е малко тъп. Трябва и някъде да хапнем, никъде не съм ял. Ще видим и това. Ще видим и то чай на театъра, който също го има в GTI-а. То там е място, където също така се и дават Оскари. Дали не? Дюнер! 100% ще си хапнем Дюнер, че няма как. И сега даже човека ни даде безплатна вода, така, защото видя, че е логова. Наистина това е много готино. Много готино е просто да си с камера някъде и получаваш някакви малки готини неща, като дичка. Даже това не е нещо малко и само мога даже да ти кажа, че 100% ще го направи възможно най-хубав, защото знае, че аз ще го оценя и ревюто ми ще излезе в YouTube. Така, нали? Знае, че трябва да го направи перфектен, наистина да е най-вкусният, който е правил някога. Сега ще го видим. Всякият година, че то виж как ми е направил динер, моля да само. И според тебе няма значение дали си с камера или не. Много добре, брат. Бенгър. Пръсканица. Пръсканица е патифул дюнерче. Хора, тотално забравих, че аз трябваше да изиграя тая игра на Санта Моника, като бяхме, но добре, че я видяхме тук. Ето, това е играта. Вкарваме доларчето. Чай. Да много приеме, че те тия какви са смачкани. Аре бе, колко е трудно с една ръка. И то славата. Добре, ево е. Вкарахме.
I am Zoltar, at your service. Skandal. Listen closely to my instructions now. Hard work pays off over time, but laziness, it pays off right now. Heed my advice, young one. Relax and enjoy yourself today. You deserve it. And come back to gain more timeless truths from Zoltar, the wise gypsy. Ево, наистина трябваше ми. А добре, нямаше ли късметче? Той пускаше и късметчета. Даже мисля, че пускаше и късметчета. Я още един път да го чуем. Би трябвало да пуска Fortune. Hear your fortune from Zoltar. Ah, yes, it looks like today must be your lucky day, for I see relaxation in your future. това е Have знак no да залагам на worries about машинки, your guys. troubles, my friend. Това е знак. Zoltar has wisdom enough to conquer them all. Surrender to me your treasure, and let me tell you more. Колко бате? Още $1. Колкото е вече глътна $3, то помяра, То верно, че е циганин, той си ми каза джипси. Ама нищо, аз искам да видя Fortune, който е картичка, да я прочетем. Come closer and listen to what Zoltar has to tell you. Аре бе, Dream as приказвай. if you live forever. Live as if you'll die today. That's right. You must live your days as if they were your last. Because one day they will be. You know what I mean. So go on, have fun, Това на мен да ми and го каже. surrender more Това на cash мен да ми for го more каже, wisdom наистина си from е the great Zoltar. пик. Оправи ми настроението малко, заслужаваше с $3 да му ги дам. Наистина буквално обясни като цяло аз как живея, така че още по-хубаво. Наистина много добре, много добре. Сега ще видим, тук вече тръгваме малко към по-главната част. Добре, тук вече е малко една идея по-оживено тук. Има толкова много неща, на които да си дадете парите. Е така, примерно някакво 5D. Някакъв музей е там на холивудски. Ето тук картинки, не знам си какво, гривни, всичко брат. Ама няма да си даваме парите на нищо, приказват ми отляво отдясно. Не мога да си даваме парите, аз ако се спирах. За това примерно вече са глупости. За какво ми е да имам снимки с някаква така простотия. Моля те. Ето я сградата. Ето тук, дами и господа, се дават Оскарите. Точно ето тук. И също тази сграда я има в GTI. И да. И си продължаваме. Пак малко да рекордваме рандом неща. Той все едно си на панаира, човек. Все едно си на някакъв много бясен събор. Наистина все едно си на някакъв много бясен събор. Буквално. То гледай само сувенирчета, само не знам си какво, само не знам си що. А ето го музея. Това. Това е музея, който сега ще видите. С много готини фигури. Той е направен с восъчни статуи, които наистина имат много голям детайл. Като например, вижте. Скандално, брат. Само ето го брат ми, ски. А само вижте колко е висок между другото. Те са истински размери. Този човек, аз съм 1,84 м може би. Той да е 1,92 м. Но пак хитвам много чая. Сега да питаме колко струва едно билече, защото не си спомням. Ето, влезнахме са. Между другото, това ще е единственото нещо. Аз алеята на славата я помня само с това нещо. Опа, Кайли. Не е и близко до красотата на жена ми обаче. Това мога ви кажа. Имаме ето този много добър актьор. И много е готино, че музиката има тематика. В смисъл тематика си има навсякъде. Вижте детайла, бе, човек. Вие нормални ли сте? И това не са истински хора. Джимми Фокс! Който аз съм по-висок от него, бе, смешник. Ето на него, на Джимми Фелън, много искам да му отида на Night Show. Той
Виж, не си ли вайбваме? Не сме ли едни и същи хора, е така? Ето и баба ти, брато. Райан Рейнолдс. Райан Рейнолдс, само гледайте, бе, гледайте какъв детайл, бе, човек, бе. Какво е това? Какво е това и как го правим? Знаеме кой е този малък педалчо. Тимати... What the fuck? Тимати изглежда супер висок, а той... Реално аз съм по-висок от Тимати. Той изглежда супер висок. Между другото, мисля да седна до Саймън Кауъл, за да мога да се чилираме наистина. Така да размишляваме над живота. Ти, според тебе, мислиш ли, че тия клипове ще избухнат? Или няма как да стане, а? Така, замислене. Ще пина и една водичка тук, че съм много изпорен вече. Селена Гомес е, може би, най-грозната е така от всички направена. Как му е толкова зле да я направят? Много зле се я направили. Да! Който е гледал Game of Thrones, знае. И в други филми доста известен актьор по принцип. American Psycho, Пат. Имаме Джейсън Дерул скачащ. Между другото, какво ще стане ако му снагна чейна? В смисъл, аз е така снагвам чейна и си тръгвам. Какво става в този момент? Че мене чап страх ме фаща, бе, човек, бе. Много е реален наистина. Брадата, аз съм сигурен, че е истинска брада и аз съм сигурен, че са отрали хора, за да го направят това нещо. И само вижте, нашия педерас, обаче добър изпълнител. Лил сексчето. Той е с... Виж само как е облечен. Разбира се, елегантния, един от най-добрите актьори. Леонардо Ди Каприо. Чакай, че си помислих, че в чашата наистина има питие. А то наистина, те са го направили все едно има питие, а то е такова пак восък. Скандално. Дали чашата е от восък, бе? Ето той обаче вече е хилч. Той е по-висок от мене. И то даже не с малко. Имаме и сега до нас, точно зад нас се намира и Ариана Гранде. Сега ще я снимаме след малко, защото в момента и хора се снимат с нея. Детайли, брато. А тя... Ей, тази коя беше? Това Леди Гага ли е, нали? Това е Леди Гага, да. Виж, че е Леди Гага. И вижте цялата тематика, бе, човек. Вижте пианото и всичко и как ви дават целувка направо да искаш и ти да отидеш и... И то е много объркващо, защото виж, ти не знаеш кой е истински, кой е фалшив, брат. Много се бъгвам. Ще стане грубо, вие ще видите. Аз вече съм бил тук и пак съм хайп на то. То затова е първата ми реакция, която да бях. Аз в момента наистина влизам на място, което вече съм бил само заради вас. Ето вижте само как ви чака, ево тука. И си е седнал. Скейт. А той е много реал. В смисъл, той виж го. Мале чай да не падна върху него, защото знаете ли колко много ще ме губят? Нямате си на идея. Ето и пак, те с влизането все едно, сега ще ви обърна камерата директно. Аз даже не знам, що не снимах още от началото е така с обърната камера. Директно ви почват. Цак. Оп. Тук си пише кой е, защото аз нямам и на идея. Предполагам е Джоан Ривърс. И винаги Тарикат Спура. Тарикат Спура. Даже вижте колко готино са направили пурата. Все едно наистина е изгоряла. Къв детайл, човек. Къв детайл наистина. Уникален детайл. Стиве. Чарли Чаплин. Вижте го. Ако не сте го виждали на живо. Ето да ви го покажа как е трябвало да изглежда. И даже това е много готино. Може тук да си вземете шапчица, бастунче и да се штракнете с него. Сега може би много хора ще си кажат, о, мъгъл, как не знаеш кой е това? Вие па знаете ли кой е Милчо Картачо тогава, бе? Golden Age of Hollywood. Само вижте какво става въпрос. Цак. Сядаш си тук на столето, само да го не потрошим. Каква е та? Ингрид? Не знам. Явно аз не разбирам толкова много, съжалявам.
Само, буквално само аз знам. И аз съм виждал това, което прави. И това е. Ето, може да видите една от най-хубавите жени след жена ми. Нали така се води? Така се води, ама тя по времето си е била путка, бате, честно да ви кажем. Била е страшна. И тета тук, де се е капала, от чорабе се е капала. Клеопатра. Клеопатра Гергела, злато за пергела, сочило шанела. Само го вижте то, как са го направили наистина. Много добре са ги докарали, Смисъл, вижте му само погледа. Брус Ли на ритник ти влиза. На ритник, брато. Брус Ли на ритник. Директно на ритник ти влиза. Бандерас, нали така? Няма за какво се ебаме, защото само го виж молят. Е това е най-легендарният поглед някога, кучко. Скивай. Шит, братото, как се стряснах. Тя наистина изглежда на истински човек, в смисъл, само гледайте. Е така, влизаш си, гледаш насам и изведнъж, брато, бам! С периферията, брато, се чуеш какво става тук и защо се гледаме така? Защо? Виждаме Франкенщайн. О, да. Майко. Е, това е много готино. Надявах се, между другото, да не ме фане толкова, силно се надявах. Имаме мумия. Щеше да представяш ли си сега да скочи, между другото? Абе, ти от ли си я гледай? За какво си приказваме? Истинска врата ли е тя? Трябва ли да се отваря? Сега ще видим дали трябва да се отваря. Добре, не мисля, че трябва да се отваря. Не знам за какво е тя вратата е просто настрани, това ли трябва да е? Или че е врата към сънувалнята. Това е вратата към сънувалнята, бе, човек, да ме към сънувания свят. Вижте. Омага, и просто е така. Ето, който е гледал мълчанието на агнетата. Цак. Пак тук мога да стаж да се заключи с такова. Да видиш колко е тегаво. О, шит, ти знаеш ли, аз май искам да се заключа. Ама после няма мога кой да ми хелпне, защото съм сам. Тук си нямам и на идея коя е. Та мязана има... Човека направо ми изкара такова scared the shit out of me, bro. For real, scared the shit out of me. Ау, да. Ще му съобщя добре. Шефе, казаха ми, че ви е малка пишката. Еди Мърфи, един от най-забавните актьори, които съм гледал. Аз сега разбирам то на Джон Траволта, как да не му вържеш, бе? Той по времето си, представи си, изкача ти, брато, изкача ти 90-те, 80-те, е така ти изкача. Е така, на гей. Тук е, да му гепа ли съкровището, да си го взема? Какво ще направиш, бе, трохар? Тук имаме и Роки, който е почти припаднал наистина. Но, много добър детя. Тук е даже и потен, брато, само праскали е така в главата. Не знам кой е това. Джим Кери.
Той тук не е Ейс Вентура, мисля, че просто си е Джим Кери. Това е. Не е облечен като Ейс Вентура. Просто вижте го. Любимия ми актьор. Това е на мене любимия ми актьор. Велик актьор. Name's Bond. James Bond. Не можах да го направя готин. Даже сигурно много тъпо го направих. Джеки Чан. Имаме Джеки Чан в полза Жерав. Всичко за фамилията, братле. Абсолютно всичко. Имаме Зак Ефрон, който той изглежда доста фейк. В смисъл, Зак Ефрон изглежда доста фейките. Даже са му сложили грим, защото знаят, че копалето носи грим наистина. Кинг Конг. С Empire State Building, който можеш да му влезеш в ръката и да се снимаш. Това цялото, дами и господа, е направено от восък и аз мога да го изчопля, ако искам. Цялото нещо е направено от восък. Ако се чуете как е разтопено, как не е разтопено, защото след восъка има лак. Цак, върху лакет. Аста ла виста. Уил Смит, като мъж в черно. Какво става, бе, Джастине, бе? Майкъл Джакъсън. Damn, колко добре са го направили. Мисля, че той е нов. What? What? Кива е, бе, човек. И пръстените и всичко. И пръстени, човек, и всичко е, бати как са го докарали. Ние сме си първи приятели с нея, пили сме по бира 2 в там на бригадата в 10-ти. Bad Bunny с неговите уникални парчета. Имаме Елтън Джон. Е така на трапез заставам до него и няма кой да ме спре, брат. Няма кой да ме спре. И само гледай, Snoop Dogg колко добре е направен. И пак има кристали, глупости, мога да седнеш на трона до него и не напразно са сложили трон до него. Никол Кидман, гледайте. Гледайте как е направено, вижте как се вижда, то принципно мога да видите, че е вътре, нали, смисъл е бати, илюзията се получава. Много голяма илюзия се получава, но реално не, смисъл вдлъбнато е, може да си вкараш лицето вътре. Има на Доналд Тръмп ръката, бе, пич. То само гледайте, ето на Майкъл Джексън също горе-долу му е нормално, но тя е много мъничка. То вижте моята ръка. Тя е някаква маймунска ръка, брато. Каква е тази ръка? Това също някаква маймунска ръка. На Доналд Тръмп изглежда на така на горила. Джанет Джаксън някаква малка ръка. И е тая изглежда на нормална. И ето вижте, Морган Фриман колко нормална ръка просто си има. Имаме Спайдърмен, мога да го видите. Как ми изпукаха коленете да клекнем до него, брато. Капитане, капитане. От алеята на славата, това е между другото. Ако сте искали да виждате някакви звезди с надписчета, вижте ги, ако обичате, в някой друг канал. Аз исках, нали, да ви покажа какво представлява. Представлява ето това нещо. Дълго е, може би около 4 км. Да, вайп е, готино е наистина. Но обаче пък не е такова, каквото си го представяш. Не е, нали, голямата работа, не е чак толкова готино. Направо си фащаме таксито към Холивуд Сайн, нямаме никакво време. Часа е почти 4 часа. Ние в 7, нямаме никакво време, фащаме такси директно.